И здравейте хора! Добре дошли в моя канал Dark Lion. Днес ще снимаме видео как играем Roblox. Сега ще играем Грова гарда. Да, Грова гарда. Днес това видео ще е мънинко, 10 минутки най-вероятно. Ще показвам само моята градина, а пък в следващия епизод ще ви покажа, ще поиграем малко повече. Има папки, манго! Ще купя мангото, разбира се. В принцип, аз не съм много слаб в Грова гарда. Сега ще ви покажа моята градина. Така е, моля да видите, имаме манго, ябълка, green apple, beanstalk. Някой няма за 3 билиона. Да имаме чиня, грейп, калифорния, firework seed, flower, грейп, томато, liberty lily, имаме firework flower, кактус имам. Cactus, banana, purple dahlia, pink lily, имам фейоди, имам... Като сега добре неща има в моята градина. Сега ще се засадим мангото. Ето, тук засаждам. И изчаквам. Малева, виждате ли яйцето? Виждате ли го? Има легендарик! Или мичиклет, не знам. Мичикъл. Да го купя ли? Моля ми се падна Red Fox. Ама... Не се чека. Няма да го купя. И без това не мога да слагам повече животни. Добре. Така да видим биер шумпа. Първо да видим кои са ми квестовете, да навена така. Сега биер шумпа. Макарика. Няма ли чуко. И сега ще се... Ще има нови сидове. Аз ще се засадя тук бели въртилилита, бели въртилили сид. Ще ги засадя някъде. Ето, не, тук не е место. Като цяло хората, градината вече ми е почти запълнена и се чудя къде да си насаждам фруктовете, дето си ги, сидовете, това дето си ги купя. Я да видим са другите новите сидове. Само да ви кажа, хора, че вчера видях на един Грова гарда на 100 лев, че са продавали Burning Book в 8 часа май беше. Само да ви кажете, за тия, които са играли късмет, браво на тях. Малко чиня. Другото либърти лили ще го засадим. Ще го засадим някъде. Ще малко място. Просто няма къде. После сядите, тук ще ги засадим. И буря! Играм тебици! Да имаш тук. Там да ни удари молния. Къде напред? Стигате шоки. И само... Искам, ще ви питам един въпрос. Знаете ли колко пари струва едно шокет манго? Запозналия в коментарите ще дам
Legend Greenstalk. Ако не знае да ме джойне, ще му дам Greenstalk. Но в коментарите са. Ето този Greenstalk ще му дам. Ако искате, ще намеря някакъв по-голям. Видяхте ли как да ви дам това? Дари тук някаква грамотевица, бе. Ще видим си може да ми дам за идея. Той от това се пуска. Не! Добре, че не беше ме отвори. Добре, че не беше ме отвори. Нямаше 100 000. Така търся някакви по-голям. Майде да играм девица. Ето това. Ще подаря този Greenstalk и една игла. Ето това ще подаря на този, който не знае колко пари ще да е държал в малко и този Greenstalk. Сега ще видим колко пари ще да Greenstalk. Това 490 000. Идеята е тези хиляди. Когато спечели, му дава неща за горе-долу сервера. Или може да покажете някой. Ето тази ще питам. Защо тази ще върна? Ако го намеря. Не мога да как се казва това. Чакайте сега. Само човека съм лайкнали градината, бе. Що? Само казвам.
Добре, хора, това беше от мен. Разбрахте какво давам. За познато, за верен отговор в коментарите, който познае колко струва един шокет манго, но давам тези неща. Казвам се Goodboy, долна черта 42, име Джон Байте. Това беше от мен и чао!